Да погледни сега това, къде е достатъчно. За нас беше голямо удоволствие да ги изработим и ние също ви благодарим за хубавите картички, които получихме от вас. Ето ги, ние вече отворихме вашия плик. Покажете ги, деца. Тези са вашите картички, нали? Да, вашите са. Но вече са в наши ръце. И ние сме много щастливи да ви кажем също едно голямо благодаря! А сега също Николчето ще ви каже две думички за празниците. Стани, Николче, да им кажеш. Благодаря за картичките. Благодаря за картичките. Пожелаваме ли? Какво им пожелаваме? Пожелаваме хубава светла нова година. Да сте весели? Да сте весели. Да получат ли много подаръци? Да. Добре. Айде да ги поздравим сега с една песничка. Сега искаме да ви поздравим с една песничка специално за Коледа. Тя е много нежна. И ще пеем от сърце за вас. Да не се прави. Коледа. Чакай малко. Това беше нашия поздрав към вас. Хареса ли ви тази песен? Вие знаете ли друга песен за Коледа? Може би искате и вие да ни поздравите? Да, сега и ние ще ви поздравим с една песен, която децата специално получиха и искат да ви поздравят с нея. С удоволствие ще я чуем.
Пляскай. Весела Коледа и щастлива Нова година и на вас, скъпи приятели! Хайде всички заедно да им кажем Весела Коледа и щастлива Нова година! Дайте им по една целувка. Довиждане! Довиждане! Махайте им с ръчичка. Довиждане! Хубав ден ви пожелаваме! Добро начало на деня беше нашата среща. Нека дните до Коледа